защото нещо не е наред, но трябва да знаете, че не съм снимала от неделя сигурно. Извинете за това, просто в неделя сутринта включих компютъра и той се беше развалил. Имаше и доста голям куплет. Трябваше да се преинсталира. И занесах го за да го преинсталира. И сега вече мога да снимам. Снощи си го взех и днес съм готова да снимам. Сега много Tu е момиче, бе. искаха да пусне Джон Мак на засваля. Това е Джон Мак. Значи, тук, здравейте, аз съм Делничко, нали? Това е моят първи Джон Мак. Играе на писмо и тук канал Делничко, нали? Също на клиенти да се направят писмо, защото не се тук има, нали, спи и глупости. Значи, нещо трябва да се Добре, само да си слова мапа. Още инфо. Тагове, категории, скрин, фото, така. Мисля, че от тук трябва да е някъде. Така, copy, paste. Айде, бе! Това бе, почта е. Утър са аз. Линк към профила ми в YouTube. Брей. Къде трябва да го сложа? Мерси. Копираме. И поставяме. Пич или да, няма да казвам, защото това е щуртина. Така, не ми се сваля нещо. И викам да играем в Моркупс или Моркуп. Тя да вземам спаунера, иначе всичко друго ми е това. Ще кача, за да видите, че не съм си взимал тия неща, където сега не ги видяхте в инвентара от това. От гейм мода, само кирката ми е там, оттам, за да взема спаунера, защото нищо ми се пребъга. И така. И бедро, също и той. Гейм мод едно. Няма друго. Защото аз помня, че не съм си взимал нищо. Така. Това е само едно копче, както виждате. Уоу! Тук нещо съм прецакал. Ще ги запушвам с дърт. Я си поставя и тъй. Така. Сега. Имаме Iron. Имаме и дърво. И познайте какво. Нормално. Ще го пусна нормално. За всеки случай. Защото все пак това ми е първият ден от оцеляването тук. Ще го свалих само за да имам спаунер. Обаче нещо не знам как се взима. Ако някой от вас знае,
Би било да е добре да ми каже. И този клип със сигурност ще го кача, защото другите половината ми клипове не ги бях качвал. Да, защото просто не можах да намеря някакво време. И така. Тъп. Сега. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Омага, бе. Нищо, прецаках работа. Що така и аз не знам. И имаме си айрон кирка. Обаче нямаме на кога ми. Може и да направя скоро. И даже айрон кирката, като имаме, ще събираме по-бързо неща и повече неща. Така. Трябва да внимаваме много, защото ще има някъде спаунер, който може да съм взел. Ако съм го взел, трябва да е. С кирка от айрон, чупа айрон. Супер. И то доста айрон, което ме радва. Моля ти се. Така, тук, на къде е? На тук. Абе. Още. На късмет ги удрям. Това ли беше? Сега ще видим. Накъде е? Охо, спаунера. Оу, шит. Не. Не, бе. Ома. What the hell? Омага, бе. Остана. Нещо прецаках нещата. То е доста гадно. Добре, се едно. Слизаме долу. Вече след една ден. Къде е тази дупка? Къде паднах през нея? Оу, шит! Какво става, бе? Добре. О, шит! Аз не съм си включил скайпа. Тук не трябваше ли да има още един? Помня, на другия ми мап имаше. Странно. Нищо стана. Сега събираме малко стон, защото ще ми трябва за печки. Мали. Сега ако намеря в първия ми епизод тук Даймонди, то е Diamonds, ще се кефа като баничка. Като се едно ям баничка. Защото не може да се кефа като баница, защото тя не се кефа. О, фък. Тук може да има пясък. Уоу! Не го видях. Ще го пропусна. Моля ти сега тук да има още. Имаме и голд, който е яко. Всъщност не знам какво да е. Охо, още ли е? Не. Пускам се на PS4. И без това. Къде бе? Еш! Мамо! Еш! Омага! Диаманти! Омага, бе! Настройки мирно. Повечето хора играят на PS4 все пак. Пък и все пак тия са много гадни, защото не мога да ги оцелиш. Къде видях? Там има диаманти. Так му ще да кажа къде ги видях. Наистина има диаманти. Което е странно. И